Нито ще направим коалиция с Бойко Борисов, нито ще направим коалиция с ГЕРБ без Бойко Борисов, нито ще приемем да изтикат на преден план някой с хубаво костюмче, докаран от международната сцена, който да бъде използван като сламен човек за Бойко Борисов и неговото оцеляване. Говоря за профил. Говоря за профил. Защото такива възможни ходове, така се каже, имат много, много варианти. Ние няма да приемем под никаква форма оцеляване на това статукво. И затова, между другото, темата за главния прокурор е много важна. Защото смяната на главния прокурор означава не просто да махнем Гешев. Означава да създадем условия, институционални и персонални в прокуратурата, въпроси свързани с това каква е отговорността за Турски поток. Каква е отговорността за кюлчетата и за шкафчетата? Да бъдат зададени сериозно, а не както сега да бъдат заметени под килима. Това прави абсолютно невъзможно да се партнираме с Борисов или с ГЕРБ. Аз лично съм подавал сигнали, нещо, което нито един друг политик не е правил в България, по тези теми. И това прави абсурдни всякакви спекулации, които в момента се ширят, че Демократична България се готви да бъде в управление с Бойко Борисов и или пък с ДПС. Те не оставаха други партньори, Слави Трифонов, Мая Манолова. Вижте, ние не разглеждаме властта като самоцел. Нека да не изхождаме от това, че ние, така се каже, не можем да си представим свят, в който можем да бъдем опозиция. Но ако в следващия парламент ние сме опозиция, това ще бъде един изключително тъжен парламент, който много бързо ще приключи. Защото няма друга посока, в която страната да поеме. Тя или ще поеме по пътя на модернизацията, темата, която ние искаме да поставим не просто като дума, а като конкретни мерки и политики в центъра на тази кампания. Или ако не го направи това нещо, ако бъде избрано мнозинство, което не може да тласне страната в тази посока, аз се надявам, че въпрос на месеци ще бъде българското общество да осъзнае, че не може да си позволи безвремие, че не можем да си позволим да държавата да продължава да краде бъдещето на нашите собствени деца, защото това се случва в момента.